И може би това беше в основата на тези успехи срещу Нотингам, Шонберг и срещу Ливърпул, Реал Сосиедад, Байерн. Това е една поредица от срещи, която просто вдъхна и самочувствие и увереност в силите. През цялото време съм мислил винаги за това, че на терена аз трябва да допринеса с нещо конкретно за успеха на нашия отбор в тези срещи. Не просто да бъда участник в срещата, а с нещо голямо да допринеса. А голямото за един нападател, това е гола, това е голата ситуация. Стремежа ми към това нещо беше много голям. Когато головете се дошли след едно мигновено съприкосновение с топката, както беше при трите гола срещу Шонберки. Аз просто не съм играл индивидуално преди топката да влезе във вратата, а головете дойдоха след удари. В края на краищата основа на един успех във футбол е, особено в съвременния футбол, е колективизм. Thank you.